Здравейте хора! Днес съм решил да правя лего видео. И причината е, защото просто така реших. Умрех от скука. Така, лего сетът, който ще правя ревю днеска е 75333. Тоест Obi-Wan Kenobi Jedi Starfighter. Това, ако съм прав, е втория модел, който лего са правили. Първият е доста по-голям от този, но и този си има плюсовете. Първо, минифигурките според мен са доста хубави, защото имаме Тон Уи, първият каменоец, първият каменоец, който лего са правили. Малко дебело врат според мене, но за да стои здрава тази минифигурка, трябва да има малко по-дебел врат. Тъй, че според мен е добре. После Obi-Wan Kenobi идва с качулка и с коса. Двойно принтнато лице. Само секунда, защото камерата ми не фокусира, хора. Много съжалявам. Но... ето. Едното, където си сложил слушалката надолу. И второ, което я няма. Принтингът според мен е получил хубав. Ръцете му нямат принтинг. Това е малко гадно, но какво да се очаква. После имаме друид R4 P17. Хубав друид. Добре са го направили. Просто е R2D2 с червен цвят. Но върши работата. Достатъчно добре за мене. Самият кораб вече е друга работа. И размерите му са прилични, бива. Са малко по-голяма от ръката ми. Така, само да оправим камерата, хора. Не мога да опра камерата. Нищо, така ще го показваме. Има място за R4 да седне, да се кажеме. Това трябва да му се махне главата. И да му се сложи тука. И може да се върти като във филмите. И тялото, вместо да го сложиш примерно тук и да го загубиш по-късно, си има специално място, където може да се сложи. Това вътре е стъд, който вече може да се сложи. Стъдовете са просто точиците. Затваряш капачето и вече R4, може да управлява кораба. Разбира се, той не го управлява го Obi-Wan. Но съм доста сигурен, че ако Obi-Wan го няма, може R4 да го управлява. Сега отпред имаме стъд шудери, които изстрелват. Това трябва после го намеря. Отдолу има малко... Как е на български landing gear? Не съм много сигурен, хора. Съжалявам, но... мисля, че знаете английски. Не съм напълно сигурен, но... мисля, че не е толкова зле да се каже какво е това. Има двигатели отзад. Доста добре са се получили, според мен. Доста са здрави, няма просто да изпаднат от там. Също казано и с крилата, няма просто да изпаднат. Сложени са с техники. И всъщност доста добре са ги направили. Така, имаме седалката на Obi-Wan. Вдигаш това и преслагаш Obi-Wan на тези два стъда, които се виждат там долу. Има контролен панел и облегалка за главата, която може да се управлява. За да се направи място, са ползвали снот или стъд с not on top. Или на български просто точиците да са отстрани, да може да се сложат части отстрани. Което е доста хубава идея. Доста лего сетове го ползват. Аз съм доста голям фен на Star Wars и зато и реших да си го взема, защото все пак ми харесва самия модел, а пък и все пак съм фен на Star Wars. Тъй че, също така харесвам техник. Може би ще направя видео, може би не гарантирам. Но нещо, което е малък проблем с сетът. Много стикери. Тук. Това. Тея двете. 3. И мисля, че бяха това. Тук още 2. Тъй, че 15 стикера горе-долу общо мисля, че бяха. Не съм ги броял, но последно като го строях мислех, че е толкова. Частите. Не се бойте. 299
и 3, ако си спомням правилно. Да, не са много части, но за по-малко дете мисля, че ще стане работата. Нали, имаше сет, който е с повече части, но той вече не го продават хора, не го продават. Исках да го взема, ако имаше по-голямия, но няма го за жалост. Но докато го строях, ми беше доста интересно. Доста забавно беше да се построи, да виждаш всичките малки детайли, които са ползвали. Като например тук, когато зеленото от крилото отива към тялото, ползвали са една малка частица там. И просто са се възползвали от това, че тук няма никога да се види какво има вътре, да си сложат нещо, което ще е интересно. Така. Отзад корабът не изглежда много зле. Малко плосък, но това е каквото са могли да направят. Отдолу имаш два клипа или щипчици, да му сложиш на Оби-Ван Кеноби лазерния меч. Ето така. За жалост, за качулката му няма място, но мога да се направи с YouTube туториал. Има сигурно много. Оби-Ван Кеноби. Сгъвате му краката. Отваряте това. Слагате го долу. И вуаля. Готови си за изстрелване.